Като говорим за калиграфия върху човешкото тяло, се сещам за своеобразните татуировки, които астрономи откриха на Марс. Те публикуваха изображения от червената планета, които силно наподобяват татуси. Действително се оказва, че това са по-тъмни наноси на фона на пясъчните дюни, но остават в историята като марсианските татуировки. Само след 10 години няколко смелчаци ще се уверят лично какво има на Марс, защото американска изследователска компания планира да колонизира първите хора на червената планета. Най-жестокото условие на този проект е, че билетът до там е еднопосочен. Какво още могат да очакват новодомците на Марс, ще разбера сега от моите гости. Михаил Матеев от Марсианското общество в България и едно момче, което вече подаде документи за марсианско жителство. Журналистът Николай Василковски. Здравейте, скъпи гости! Радвам се да започна деня с вас. Здравейте! Здравейте! Заповядайте, седнете, да ми кажете какво означава марсианско общество в България. Може би веднага да започнем с това, че трябва да си дадем заявка за по една татуировка с червената планета. Мястото ще го уточним къде е точно по тялото. На челото. Примерно, за теб. Да, аз знам, че си толкова запален по идеята, че имам чувство, че си склонен наистина да си направиш татуировка на видно място. Толкова ли си запален и наистина ли силно вярваш в идеята, че хора могат да живеят на Марс при минус 55 градуса по Целзий? Значи, ако няма хора като мен, които вярват, просто че целият прогрес на човечеството е под въпрос, така че и не съм само аз другото, което не съм само аз и не сме само 4 в България, много повече са, но все пак в платформата, за която говорим, има възможност човек да си покаже публично профила или съответно да го скрие. Нека да попитаме сега Михаил, защото той е член или си председател на Марсианското общество в България. Основател и председател, първи председател. Основател и първи председател на Марсианското общество в България. Звучи, признавам ти, Мишо, звучи налудничево за хора, които не се интересуват по темата. Това истина ли е или шега? Какво правите всъщност вие, Марсианско общество в България? Популяризираме идеята, че Марс може да бъде първо човек да отиде до там и на второ място, че може да бъде колонизиран или да бъде заселен. По принцип, площта на целия Марс е колкото е сушата на Земята, така че на практика това си е една втора Земя. И ако усвоим технологиите да живеем там, можем да го направим. Втора Земя обаче без въздух. Нали? Да, няма кислород за дишане, но този кислород може да се добие примерно от ледовете на полярните шапки, както може да се види. Или от самия въглероден двуокис може да се извлече при условие, че има достатъчно енергия, примерно чрез някакви атомни батерии или слънчева енергия, или вятърна енергия. Добре, заповядай, тази карта да взема и другата да я покаже. Какви са тези карти, впрочем? Това са официалните карти на Марс, които всъщност са един от първите ни проекти. И ги изискахме миналата година, в смисъл започнахме да ги търсим, свързахме се с хората, които са ги направили и съответно осъществихме превод на български. Това може да се каже, че са първите карти на Марс на български език. Ники, ти видя тези карти, да, даже си избрах парцел, където ще си построя вилата някой. Точно това исках да те питам. Кажи ми така, къде се виждаш ти да устроиш? Между другото, сега роботи изграждат жилища там, нали? До годината, 2023 година, когато ще заминат първите колонизатори на Марс, тогава ще има и жилища там. Принципно концепцията на цялото това пътуване еднопосочно е първо да заминат 4 души през 2023 година, които ще поставят началото на колонията там, ще направят, де-факто ще построят жилищната площ, комуникациите и всичко останало. И след това всеки 2 години ще пътува по още един екип нататък, докато все пак ти си подал документите да си един от тези 4 или няма значение за теб кога ще заминеш, важното е да заминеш? Все пак то не е само въпрос на желание, то си въпрос и на можене. В момента се събират хора от цял свят, които просто желаят и са готови да пътуват еднопосочно до там, т.е. да си дадат живота за тази кауза.
Предстои все пак и по-нататъчен подбор на вече хората, които физически отговарят на всички изисквания за това да могат да прекарат тези, ако не се лъжа, около 6-7 месеца в полет, които да могат да издържат въобще на цялата тази тотално нова обстановка. 9 месеца мисля, че е полета или 7. Добре, да. Може и аз да не съм разбрала. В момента виждаме кадри от червената планета. Искам, Ники, ти си журналист и си човек, който съм сигурна, че е с голяма душевност и с голям усет. Ти имаш сетивност за нещата, които са тук на планетата Земя. Няма ли да ти е мъчно за слънцето, за зеленината, за улиците? Сега има едно друго нещо. Според мен Земята към този етап в нейното развитие е по-скоро място с много ограничения и по-малко възможности. В този ред на мисли Марс пък е изцяло място, където ще има много възможности и може би много малко ограничения в началото. Така че може по този начин да погледнем на нещата. Със сигурност ще има неща, които ще ми липсват. Семейство, приятели, въобще цялата всичко тук на Земята, което сме свикнали да го виждаме. Хора, защо билетът е еднопосочен? Може би, Мишо, ти ще ми кажеш, билетът е еднопосочен до Марс. Защо? Мисията, по този начин мисията е по-евтина. В смисъл, пътуването, поддържането на живота на екипажа за тия 7 месеца, за които ще се пътува до Марс, е само в едната посока. След това, когато се приземят, оттам нататък започват да живеят, без да има нужда от допълнителна ракета, която да ги изведе от повърхността до орбита и оттам обратно на Земята. Всичкото това нещо, евентуално тая степен, която трябва да ги върне от повърхността на Марс до орбита и обратно, оскъпява мисията двойно и повече. И по тая причина са избрали този подход. Еднопосочна мисия с доброволци. Той сега не е много скъпо, между другото, да си подадеш документите да пътуваш. Билета колко е? Значи да уточним, това не е билет, това е регистрация в базата данни, която струва около $14. За България. За България, да, за България. А иначе, по повод връщането, кой е казал, че искаме да се връщаме? Как бе, хора? Как не искате да се връщате? Тук е наша, ние сме земляни. Вижте, попитахме хората на нашата фейсбук стена Денят отблизо с Мира, дали биха заминали на Марс, ако имат еднопосочен билет и той, да речем, е безплатен. И какво мислите, ни отговарят повечето хора? Да, и още как, пише Весрок. Всички казват, общо взето 10 мнения, които казват да, ще замина. Има обаче едно мнение на Петко Пеев. На планетата Земя съм си 100 пъти по-добре, казва Петко Пеев. Не ми трябва Марс, спрете да мислите за това. 21 век няма как да се занимаваме с такива глупости. Между другото, има една теория, че всичко това е финансова пирамида и че ви събират парите, за да се облагодетелства някой. Аз не мога да кажа на 100% да, това е пирамида или обратното, тъй като все пак аз съм просто един участник, един кандидат в цялата система. Но все пак, ако човек разгледа подробно сайта, има доста големи имена, като учени, които са привлечени, като, не знам как ги бяха нарекли, към този проект, посланици към този проект. Важното е да вярваме и да мечтаем. Аз като си легна вечер, мечтая. Мечтаеш да отидеш на Марс. Така че тези $14... Но ти мечтаеш да отидеш и на кой полюс искаше да отидеш, че забравих? На Южния. На Южния полюс искаше да отидеш. Това е по-постижимо. Това... Ти ще се разделиш тази мечта, ако отидеш на Марс? Има приоритети. Марс ти е приоритет на теб. Мишо, ти подаде ли документите, за да заминеш на Марс? Някой трябва да се грижи за марсианско общество. В България. Да. И ти не. Нека да кажем каква е възрастта, в която всеки би могъл да замине и какви са изискванията, за да бъде пътник човек до Марс. На този етап все още изискванията са, тъй като се събират по-голямата част от хората, които въобще мислят в тази посока и са съпричастни с идеята, няма конкретни изисквания. В по-нататъчния процес на подбора вече ще има, поне доколкото аз прочетох, по-сложни физически изисквания за физическа подготовка. Изрично, което също прочетох в сайта, е, че не се изисква специфично образование или някакви квалификации за участие в проекта. Ще ти пречи ли това, ако наистина... Добре, дай Боже ти да си един от 4-мата избрани от цял свят,
че ще бъдеш следен непрекъснато. Цялата мисия ще бъде заснета. Ще бъдеш в един постоянен Big Brother. Целият си живот от тук нататък. В този ред на мисли, един от хората, които са привлечени към целия проект, е един от основателите на Big Brother. И целият процес по подготовката на хората и изпращането им там ще бъде следен постоянно наистина с видеокамери, ще се излъчват стримове оттам към земята. Все пак, защо да ме е страх? Отиваме там да покоряваме. Трябва да сме горди с това, няма какво да крием. А какви ще са ползите за човечеството от тази колонизация, ако трябва да говорим сериозно? Това, което Марс може да даде на Земята са новите технологии. В смисъл, Марс да даде на Земята новите технологии? Да, там ще са принудени да правят от нищо нещо, т.е. с много малко ресурси да постигат същите неща на Земята, същите неща като на Земята. В смисъл, животоподдържаща система, добив на вода, на кислород, на ракетно гориво. Всичко това като технология, ако се върне като знание на Земята ще бъде много по-лесно добивано, защото тук условията са много по-добри. В смисъл, ресурсите са по-изобилни. И оттам, примерно, тези технологии могат да се използват за подобряване на живота на всички хора по Земята. В смисъл, области, където ресурсите така или иначе са малко, говоря примерно за пустини или за бедни райони, където няма електричество, да могат да се възползват от тези технологии за, примерно, добив на храна и така нататък. Там ще направим това, което тук не сме успели да направим. Тук съсипваме една планета, там ще се опитаме да направим така, че да не я съсипем Марс. Нещо като България и Дубай. България е рая, ние го правим на пустиня, пък хората там от пустинята направим рай. Тази разлика, че вече тук на Земята сме си научили някои уроци и много се надявам, ако наистина един ден се озовем там хората, да помним тези уроци, които Земята ни е дала. Ники, каква мислиш, че ще бъде първата ти мисъл, когато се събудиш на Марс? Първата ми мисъл? Ще знам, че има включване на живо в сутрешния блок. Дали това се би там, където се работи в момента. Ама журналиста в теб дори на Марс няма да умре. Задължително се прави сутрешен блок с ежедневни емисии. Да, и при нас ще имаш включвания, това е със сигурност. Искам да попитам, Мишо, как се развива твоята дейност в Бургас по отношение на марсианското общество? Ти имаш офис, компютър или? Имам само компютър, офис нямам. В смисъл, марсианско общество като цяло е силно децентрализирано и общо взето цялата комуникация става през сайта и през Фейсбук. На сайта и през... И колко хора ти се обаждат на ден и казват, аз искам да съм последовател, искам да съм член на марсианско общество в България? Няма нужда да се обаждат, те просто влизат в страницата на марсианско общество във Фейсбук и съответно се записват там. Как се издържате, Мишо? Кой ви финансира? Сами се финансираме. В смисъл, имаме управителен съвет, решаваме какво искаме и съответно след това събираме дарения. От дарения се издържаме. Има хора, които дават пари, за да се издържа марсианското общество в България. Да, ние съответно гледаме нашите бюджета да не е много голям, поставяме си постижими цели, по които имаме ясна представа какви пари са нужни и кога може да се започне. За какво харчите пари в момента? В момента за нищо не харчим. В смисъл, направихме тези карти. Имаме желание да направим по-голям тираж, но съответно не трябва и по-голяма сума. Търсим си спонсор в момента. Защо ви е необходим по-голям тираж? Ходите, доколкото знам, български училища и разпространявате идеята за живот на Марс като възможност? Тези карти, част от тези карти ги предоставяме безплатно на обществени библиотеки и на астрономически клубове, обсерватории, планетариуми, като идеята е да може да се получи по-голяма популярност. Да. Оттам нататък имаме желание да направим втори тираж, който да е специално за училищата и да можем да раздадем примерно по 2 или по 4 комплекта. Училищата в България са около 2600, съответно това значи, че трябва
да напечатаме имате много брошури. голям тираж и събираме пари за това нещо. Много е ценно, че има такива места, било в интернет или с един поглед върху една такава карта, където човек може да получи повече информация, за да задоволи любопитството си. Особено пък за децата в училище, това е поне според мен наистина безценно. Ники, кога усети и ти в себе си, че имаш интерес към червената планета? Интерес, така, не съм се събудила една сутрин, трябва да отида до Марс. Може би с течение на работата. Миналата година в интерес на истината посетих едно място в Измир, Турция, което е NASA Space Camp. Един вид място, където човек може да пробва някои от симулаторите, в които се обучават астронавтите, да види така наречените аквапонични системи, които на практика представляват изграждане на система с растения, които са система, която осигурява техния живот. Да. Да, може би след това посещение, така малко се засилихме желанието. Какво от Земята би искал да занесеш там и да го има и на Марс? Точно това си мислех тази сутрин. Какво бих си взел т.е. без какво не бих издържал там, със сигурност без музика. Без музика, без раждането на деца, дано да могат да се раждат деца на Марс, както се раждат тук на Земята. Да, на този етап може би Мишо би могъл да даде някакви детайли, но на този етап все още създаването на поколение на Марс е под въпрос. Рано е, вие работите в тази насока. Да, технологиите би трябвало да го позволят някой ден, ако всичко върви по план, разбира се. Не знам дали ще се раждат деца на Марс и не знам дали ще могат да ни изпращат картички хората на Марс. Моля те, ако отидеш, изпрати ми едно писмо от Марс. Искам да видя марката, която ще бъде на него. Ще ми бъде много любопитно. Много ви благодаря, че бяхте мои гости. Някой път може да продължим тази тема.